Уважаеми дами и господа, тъй като малко се обърка в предния репортаж и в топ новината, това, което мога да коментирам е колеги от другите мени, въпреки че не се познаваме лично, само ме познавате бегло, то няма как да се познавате помежду си директно, лично, със срок на годност относно за отношение и после отново. Отговор е, трябва да се наблегне на дрес-кода и на нешилометър-шилометърната вълна и в какъв начин психологически да напаснем зрителното мозъчно възприятие на човек, като аз този проблем го нямам, но по какъв начин може да се подреди и да се промени закона светкавично, без да се пишат проекти относно и проекто промени, бюджетно промени законодателни, а просто нещо, което е вътре в самата проблемна част е винаги гледам да подобря нещо, което на мен ми допада, както и повечето финанси едно и също, но и трябва да се променя, като трябва да спрем да цапаме относно възприятието, защо го правиме. Но не е само въпрос, отговор по какъв начин да се промени или по-точно трябва да се ангажират хората в свободното време, за да се спре да се цапа и да бъдат ангажирани по правилен начин, не само с работа и с повече мероприятия и задържане на интереса относно медиа, дори и интернет, нещо, което липсва през последните 5 години, може би. Точно това бих попитал и самите колеги от и хора, които се каним в гостите също, на бизнес по някои на политическо ниво. Всичко добро!